фокус. Биографията му е, меко казано, богата. Собственик на първи мобилен оператор, издател на вестник, крупен бизнесмен от първите години след 89-та, съосновател на времето на G13. Това е много малка част. Гостува ми само преди половин година, когато света изглеждаше малко по-различно място. На фокус е Красимир Стойчев. Здравейте! Добър вечер на вас и на вашите зрители. И какво сега стана? Новите образовани хора, за които си говорихме миналия път, всъщност паднаха. Какво идва? Цитирам част от миналия ни разговор. Да. Припомням го на зрителите. Никой не знае какво идва, защото когато не знаеш къде отиваш, винаги стигаш другаде. И това Мечо Пул го е казал много отдавна. Проблемът е, че никой в момента няма ясно дефинирана цел. И когато няма ясно дефинирани цели, никой не знае къде стига. За вас какво говори това, че не издържаха? Защото вие сте човек, който познава и бизнеса, познава и политическите процеси отвътре. Не може да издържи такава конструкция от то не е орел, рак и щука, ми и още нещо. Поради простата причина, че целите им бяха тотално различни. Недоразуменията помежду им бяха ужасно различни. Нямаше как продължаваме промяната, която предполагам, че визирате. Тях визирам. Да. Нямаше как да проецира някакво ново виждане, заедно с коалицията, в което бяха. Освен това и до някъде те донесоха за сериозни разочарования, защото вместо ясна и конкретна икономическа визия, те изпаднаха в тежък популизъм. Цяла седмица се въртяха миналата седмица клипчета на Вежди Рашидов като пръв му отак в Фейсбук. Наблюдавали сте го. Избора му видяхте за председател на Народното събрание. Завъртане на стара плоча ли е това? Какво е? Вие го познавате, предполагам, от годините на прехода. Вежди Рашидов, не знам дали е мултак, просто човек е скулптор и си продава изкуството. Обикновено винаги има меценати, които го купуват. Очевидно, по тези години най-много пари са решили Мултигруп да му дадат. Аз не вярвам, че може веднага да сложим клеймо мултак, но Вежди Рашидов е един човек, който според мен е твърдо уморен за каквато и била политическа роля. Просто в момента го използва. Кой го използва? Всички, защото е мацки удобен. С кое е удобен? С това, че е безобиден. Вижте, в момента политиката е изкуство на безобидността, ако забележите в България. Единство, което обединява всички политици в момента е противопоставянето им на президента. Тоест, президента става обединител на нацията, парадоксално защо? Защото всичко обединява всички партии против себе си. И има някои, които гравитират около него. Последната година особено има партии, които имаха, меко казано, конфликт с него, но в последната година говорят на един език. ГЕРБ, визирам. Не смятам, че те говорят на един език, защото според мен сбърканата конституция на България натоварва с огромни очаквания един президент, докато той няма грам власт, за да изпълни тези очаквания. В цял свят подобни конституционни конструкции като българската, президентът е това, което се нарича elder statesman, старият политик, малко който като старейшина. Точно като старейшина, авторитет, който е уморен от битките и просто е лице на политическата класа. Ние в България избираме за президент амбициозни и сравнително млади хора и след това очакваме от те да стоят в килера. Трудна работа. Конституцията трябва да бъде променена. Какво? Да бъде променена? Да, 100%. Тя е тотално недоносче. До какво да доведе? Вижте, забелязате ли какво се случва в България? Винаги ние проецираме еднолично лидерство. Да, ние обичаме царя, или генерала, командира. Значи народът иска някой да го води. Същевременно с това шизофренистично казваме, че има народно събрание, което ръководи нещата. Това е глупово. Тоест смятате, че трябва да има промяна, която да си даде лидерството на един човек, така точно ли? Така. И това да бъде президента ли?
конструкцията е различна, но вижте какво се случва по времето на Бойко Борисов. Водеше ли той тази държава? Да, президента кой беше? Някой да чува за него? Сега някакъв там, който бил президент в някаква контактна група. Това са дивотии. Трябва да се смени конституция, трябва реалността. Тоест ние какво? Не търсим демокрация, така ли? Българите. Защо? Демократично да избереме един човек да ни води 4 години. Да ни казва какво да правим през цялото време. В момента кой ни казва какво да правим? В момента никой не може да ни каже нищо, защото те не могат да се разберат помежду си. Ама иначе, преди това кой ни казваше? Бойко Борисов, преди това Тодор Жив. 50 години от моя живот съм мини с двама човека. Кои са те? Тодор Жив и Бойко Борисов. Много бедно е минало, значи. Но е факт. И сега вие искате изведнъж да се промени някаква шайка от спорещи помежду си хора, те да ни водят. Къде? Ще имаме ли правителство, трябва ли да имаме според вас? Интересна ли ви е тая тема? Според мен, ако сплотяването около против президента е форма на формиране на правителство, по-добре да няма. А като казвате промяна в конституцията и визирате, защото имаше такива, чуват се такива гласове вече, повече правомощия за президента, до какво биха довели? Защото така разбирам думите ви. Това ли е? Аз не говоря за президент. А за кого? Може да е каквато и да е форма, но не тази, която е в момента. Това, което е направено в държави като Америка или Англия или до някъде във Франция, това трябва да стане и България, защото българин е индивидуалист. Сега изключим Америка, останалите две имат богата, в смисъл там има приемственост в политиката. Има... Да, защото са били империи. Да, но, но я има. Еми да, значи ние трябва да станем малка империя. Но струва ми се, че е изпуснат момента отдавна. Не вярвам. Вижте, забележете странната представа за избори в България. Първо е толкова фалшиво да се каже, че са участвани малко хора на изборите. Реалният процент е 50. Защо? Защото преброяването на населението показва ясно колко души имат право да гласуват. А те са под 5 милиона. Значи, България 50% са избрали тази конструкция, която е в момента. Тя трябва ли да се разбере помежду си? Единственият шанс да се разбере, да се разшири гласуването в България. Има интернет банкинг, защо няма интернет волтинг? Е, ние защо ще връщаме към хартията, моля ви. Не знам някой дали се връща или не. Еми, няколко от основните политически сили дърпат в тая посока. Това е само хартиената коалиция. Това е само извинение за неудачите в миналото. Нищо повече. Истината е, че репрезентацията на българския народ без тези 2 милиона, които са в чужбина, няма да се случи. Какво мислите за това, дали, вие питам ви като наблюдател и като бизнесмен, за това дали служебното правителство се огъва по някакъв начин в посока към изток, вместо посока запад? Има някои решения, които бяха вече отменени. Имаше опит да се възстановят отношения с Газпром, за Кремиковци имаше също, не Кремиковци, а Ецко-Злодуи, прощавайте, също за ядреното гориво. Първо, за гъста и за газа. Това е, моето лично мнение съм казвал, това беше един голям медиен балон. Газ е имало винаги, газ ще има винаги, криза никога не е имало, всичко това беше една измислица. И резултата го доказва в момента. Първо, това, че ако един спре да доставя, ще се намерят други, това ли имате предвид? Тоест това, че Русия е спряла, не го считахте за проблем в нито един момент? В нито един миг не е имало проблем с газа в България. България газът е около 7-8% от енергийния баланс, от които една трета е топлофикация София. Къде е проблема? Никога не е имало проблем. Това е медиен балон. За мен правителството служебното в момента си върши работа адхок, каквото дойде, откакто дойде, защото такава е ситуацията. Това е една малка лочица в бурния океан. Казахте ми миналия път, Борисов трябваше да се оттегли по-рано, преди да се умори толкова. Да, да, ама е първа политическа сила. Явно е взел въздух, или? В България винаги 20% и повече са
партия на тези, които вървят с силата на деня. Тоест, при него има тази инерция, която продължава, и тази инерция от местните велможи, които са част от ГЕРБ. Той според мен съжалява до някъде, че ситуацията е така, но в крайна сметка за мен е много съмнително, че те ще успеят да направят правителство. Поради една обяснима причина. Прекалено много противоречия натрупаха последните 12-13 години. Прекалено много мъка е създадена между различните политически сили. Като в оная песен. Точно. Ще задълбочи ли еврото антиевропейските настроения? Защото имаме партия с антиевропейски настроения, ясни антиевропейски настроения в Народното събрание Възраждане. Проблема за еврото не е политически въпрос. Въобще не е. И всеки българин, който пътува в чужбина или има фирма, го знае това много добре. Един прост пример. Мисля, че стокообмена, външно-търговски стокообмен на България тази година ще бъде около 100 милиарда евро целия. Транзакционните разходи, лев, евро и така нататък, ще бъде сигурно някъде 2-3 милиарда, които са чиста загуба за хората, за нас, за фирмите ни, защото това са транзакционни разходи, които ще изчезнат, ако е в евро въпрос. Тоест, това не е политически въпрос. Същото е, че риска за кредитиране ще отпадне поради същата тази причина. Това е чист бизнес. Еврото е най-хубавото нещо, което ще се случи на тази страна. Смята ли, че се осъзнава и може ли да бъде използвана от партии, които проповядват антиевропейски настроения? Винаги има идиоти, които вярват до всякакви глупости. Значи, чух една теза, че това било последният рубеж на българщината. За мен последният рубеж на българския лев е бил 1939 година, когато дядо ми извадил златни левове, дал ги на майка ми, тя отишла да учи във Виена архитектура. Тогава е имало независим български лев. Сега такова нещо няма и е безмислено да има, защото това са само разходи, разходи, разходи. Всеки българин, отивайки в Гърция през лято, знае, че трябва да смени пари и това му струва пари. Добре, защо? Обаче имаме една партия. Винаги има 10% идиоти в тази страна, които вярват във всичко. Защото известно е, че когато хората не вярват на нищо, вярват във всичко. Ето го резултат. Тоест някой, който играе с страховете им? Такъв беше Волен Сидеров. След това дойдоха войводите. Сега е Костадинов. След това някой друг ще дойде. Това е вечно философията на страха и на неграмотността. Някой ден какво би разказала биографията ви? Не сте писали, нали? Не съм пропуснала. Не съм, но мисля някой ден да я напиша. Ще бъде кървово. Не, защо? Но мисля да е с заглавието It's my turn, мой ред е. Това звучи добре. Защото много хора се упражняват. Звучи малко реваншистки обаче. Не. Просто е мой ред. Просто ръката хора ще дойде до вас. Някак си, и след като съм изслушал толкова глупости 30 години, защото България е страната, в която никой не е пропускала възможности да изпусне възможности. Винаги е изпускала възможности. Винаги ги е изпускала. Какво ще разкажете? Примерно, какво няма да спестите в една такава книга? Няма да спеста нищо на никого. Няма нищо персонално. Нищо не е лично. Просто ще разкажа на каквито идея, ако са останали българи, колко изпуснати възможности има. Кой е най-трудният ви момент? Много е трудно да се каже. Най-трудният момент за мен е бил винаги, когато нещата, които аз целя, не се случват, защото ми пречат и ме спират. И не ме спират, защото съм направил глупост, а ме спират от завист, от България, това е големия проблем.
Не искаме хората да са богати, ние искаме всички да са бедни. Колко пъти са се опитвали да ви спрат? Безброй, непрекъснато. И до сега ли? Не, аз винаги измислям начин да направя нещо, което никой друг не може. А физически опитвали ли са се? Не, лично мене, не. Не. Заплахи имало, естествено, но че кой човек, ако не е бил заплашен от някого, е живял като хората. Човек трябва... Това ли казвате? Аз казвам, да, разбира се, човек се мери по враговете си. Чакайте да се замисля дали някой ме е заплашвал, за да знам дали съм живяла добре до момента. 100% са звъняли и са се оплаквали или са мрънкали. Извън Волен Сидеров нищо, кой знае какво не ми се е случило. Е, Волен Сидеров, не е малко, ето. Питам ви в личен план, извън шегата. В тая биография ще разкажете ли за трудните си моменти? Със сигурност. Мислили ли сте го наистина, да напишете историята си на прехода? Прекалено млад съм да се труда на тая тема. Още. Може някой друг да го пише, вие да диктувате. Не. Това е вече лично. Технологиите стигнаха до големи висоти. Не, гострайтер не ми трябва. Имате нужда да пипнете тая история вие. Просто мисля да... Първо го дължа на децата си. Първото нещо, което мисля да направя сега е да... Понеже рода ми по майчина линия е известен, много известен русенски род, и там няма нищо, всичко лесно е възпроизводимо, но рода на баща ми е от Прилеп. Семейството на баща ми е избягало 908 по Илинден, е избягало в София. И там има много неща, които те първо искам да проуча и да открия за рода си от македонска страна. Какво искате да откриете? Искам да разбера македонец ли съм или българ. Той е изконен въпрос. Да, този важен въпрос. Това ще ви даде ли покой? Не, но ще даде покой на много хора, които се чудят. Аз сега ще ви кажа. Няма нужда да го разбирате. Просто попитайте македонците, те ще ви обяснят. Това е спорно, че те ще ми дадат ясен отговор на този въпрос. Но мисля, че това е първото нещо, което ще направя. Какво казвате на сина си за България? Той е в студиото на 10 години. Поне беше допреди 30 секунди. Някъде се скрил. Да. Какво казвате? Говорите ли му за това? Дали е хубаво място за живеене? Дали си заслужава да е тук? Моя син ми зададе страшен въпрос онзи ден. Кой е по-силен, татко? Васил Левски или Джордж Вашингтон? Този въпрос? Да. А Бойко Борисов не присъстваше във въпроса? Не. И какво му казахте? Левски или Джордж Вашингтон? Не му отговорих. Според него е Левски. Което е адски хубаво. Хубаво е, да. Хубаво е, щеше да е хубаво да знаем и къде му е гроба. Много неща са могли да бъдат и по-добре, но за съжаление днес сме в тази ситуация. Между другото, България е цъфтяща държава. В момента имате. И в момента. Ето сега, вижте, България... Кое цъфти? Всичко. И лошото, и хубавото, така ли? Бъди оптимист. Истината е, че аз, поради естеството на бизнеса си, а то е възобновяваме енергия, аз обикалям страната. Страната бавно, но сигурно се превръща в Швейцария. Защото в Швейцария 70% от швейцарците не знаят кой е техен президент. Виждам как бавно, но сигурно голяма част от българите въобще не се интересуват какво случва на жълтите павета. А си гледат бизнеса, печелят си парите, създават си нов бизнес. Окей, има острови на беднотия, но има огромни полуострови на заможност. Така завършваме този разговор. Иска ми се да ви вярвам. Дано е така. Благодаря ви много за гостуването. Красимир Стойчев, очаквайте продължение по темата с биографията.